Един от най-честите въпроси, които ми задавате е как да избера цветове и шрифтове за моя бранд. Истината е, че няма един отговор за този въпрос, но има логика, по която ги подбираме, за да се комбинират правилно. Цветовете не са просто красиви нюанси, те предават емоция и е много важно как ги избираме. Например, топлите цветове излъчват енергия и увереност, докато натуралните и неутралните цветове дават усещането за баланс и спокойствие. Шрифтовете също носят характер. Те могат да дадат на бранда ти сила, увереност. Когато подбирам цветовете и шрифтовете, винаги си мисля за идеалния клиент или какво искам да усети човекът от среща, когато види визията. Защото чрез шрифтовете и цветовете ние му говориме невербално. Топлите цветове, като червено, жълто, златисто, те излъчват енергия и увереност. Те са много подходящи за брандове, които искат да вдъхновят, мотивират или са свързани с личностно развитие или креативност. Студените и по-неутралните цветове, като сиво, синьо и други техни нюанси, създават усещането за ред, спокойствие и доверие. А пък контрастните цветове, когато имаме бяло, черно или акцент с някой ярък цвят, всъщност показват по-голяма смелост. Често се използват от бизнеси, които искат да се откроят – маркетинг, мода или дигитални продукти.